Оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Работим за развитието на образованието в България. Центърът за растителна системна биология и биотехнология е първият научен проект, воден от български екип, който привлича толкова голямо финансиране директно от европейска програма. Близо 15 милиона евро по Хоризонт 2020 и над 15 милиона евро по линия на оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». На официалното откриване премиерът Николай Денков разказа, че още преди 9 години сегашният директор Цанко Гечев, тогава млад учен, му споделил за идеята на среща в Министерството на образованието. Аз му казах, добре, има много мечти, какво имаш заедно с тази мечта? И той извади една папка, в която папка се видя, че мечтите имат срокове, идея за финансиране, има чуждестранни партньори, има идея за кандидатстване на европейско ниво. И се оказа, че тази мечта е всъщност конкретен план как в България може да направим водещ европейски институт. Планът Асист обединява екипи от 3 български и 2 германски института. В центъра функционират 7 научни отдела, в които работят близо 30 изследователи от 5 континента. Мисля, че един труден етап вече беше извървян, когато започнахме от нулата. Сега вече имаме една много хубава основа, върху която да стъпим и да надградим. Щастливи сме, че центърът е факт. Мисля, че нашите български партньори също са много доволни и смятам, че то е истинско ядро за развитие на науката за растенията в по-широк смисъл в България. Водният дефицит е една от водещите теми на изследванията. По един от проектите те изпитват чудното свойство на орфеевото цвете да възкръсва след дълго време прекарано в суша. Когато специалистите установят как това е възможно, те ще адаптират този механизъм и за други култури, което да ги направи по-устойчиви. Тъй като е защитен вид, в Пловдив размножават орфеевото цвете инвитро, така че да не нарушават неговото съществуване в природата. Има някои мъртви листенца, които са кафевите, но тези, които са зеленикави, са все още живи, така че след като ги полеем, те ще се възстановят и ще станат пак зелени. За да подобрят качествата на различните култури, изследователите са фокусирани и върху изпитването на различни биостимулатори. Това се случва в двете оранжерии. Работата на учените вече е попаднала в полезрението на бизнеса и от 4 години, например, си сътрудничат в тестовете с ирландски производител. Това растение не е напръскано с биостимуланта. Може да видите, че е повлияно от сушата и има увяхване. В тази част също е засушено, но при третиране с продукта растението се развива много добре и дава много плод. Работещите в Центъра за растителна системна биология и биотехнология стигат още по-далеч в целите си и търсят начини светът да престане да бъде зависим не само от климатични, но и от географски, дори политически фактори. Разказват как чрез биореактор могат да произвеждат в големи количества молекули, които са ценни за човека. Основната идея в момента е да създадат биотехнологични процеси на база на растения. В тях се крият биоактивни молекули, които могат да допринесат до по-нататъчно удължаване на продължителността на живота и стареенето на кожата. Като основният фокус на нашия център е търсенето на молекули, които да помогнат в борбата с затлъстяването. Благодарение на европейското финансиране, учените в центъра работят със специфична технология. Изследователите в Пловдив са единствените в Югоизточна Европа, които я прилагат в областта на растителните науки, а самото устройство очаква патент за медицината. Чрез метода на бърза ионизация машината разпознава вируси по растенията преди появата на симптомите. Виждате листа от кафе. В момента, в който допра ионния нож и генерирам електрически импулс, се извършва рязане и се образува пушек, който е засмукан и отива веднага в единицата. Планът Асист е един от 16 центъра за върхови постижения и за компетентност, финансирани с 430 милиона лева по оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Подкрепата за тях ще продължи. Това е проект, който получава не само финансиране по оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Той първоначално беше избран на европейско ниво след една много сериозна конкуренция с подкрепа от програма «Хоризонт». И той комбинира подкрепата от тези два различни инструмента на Европейския съюз. Още един такъв проект финансираме по-настоящем. Това е проект GATE, а за новия програмен период сме предвидили финансиране за до 3 нови такива проекта. Ако досега финансирането е фокусирано върху инфраструктурата, сградите и съоръженията,
то през новия период приоритет ще бъдат научно-изследователската дейност и приложните изследвания, връзките с бизнеса, така че тези центрове да се превърнат в истински двигатели за икономически растеж за българските региони. Оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Работим за развитието на образованието в България.